Здравейте, казвам се Десислава Митева. Искам да разкажа малко за дейността, която извършвам в момента. За всички от вас, които не ме познават, аз се занимавам с недвижими имоти от 2002 година до 2008. След това прекъснах. 10 години се занимавах с коренно различна дейност. И в момента от вече 3 години и половина отново се върнах в този бранш. В момента, освен с недвижими имоти за покупко-продажба и за наеми, се занимавам и с менажиране на апартаменти. Имам вече изградена клиентела, хора, които живеят в чужбина, които няма как да се върнат в България и са се доверили изцяло на мен. Ако апартамента е оставен след наематели, за съжаление има и такива жилища, в окаяно състояние, трябва да се извърши някакъв ремонт. Аз се заемам абсолютно с целият процес. Имам бизнес партньори, с които работя. Изкъртване на стени, плочки, хамалски услуги, освежаване на стени, поставяне на подови настилки и вътрешен интериор, дизайн. Също така почистваща фирма, с която работя. Абсолютно всичко от А до Я, за да може жилището да бъде възстановено. Също така за хората, които ги е страх в момента да инвестират при закупуване на имот, мога да кажа, че ако чакате удобния момент, той никога няма да дойде. Бъдете по-смели, ако имате възможност финансова, не се замислете да инвестирате по всяко едно време, защото според мен това е най-добрата инвестиция. Казвам го не само от страна на това, че съм брокер на недвижими имоти, казвам го и от личен опит, тъй като много скоро ще споделя с вас един мой личен проект. Така че следете ме, ако ви е интересно, ще се радвам, разбира се, да бъда полезна.